това видео ще ви покажа как да се свържете кошелека с Rentier World. Моля, не обръщайте внимание, ако има разлика в суми и в потребители, тъй като компанията непрекъснато обновява целият път, по който става покупката на акции. Затова се наложи да заснема второ видео, което е валидно след дата около 20 март. Така че това е последното актуално видео. Ако има промяна, ще запиша ново. Как става това? След като сме си направили регистрация, ето тук трябва да цъкнем на нашия профил и ето вижте къде излиза едно бутонче Подключить VIPcoin Gold аккаунт. За целта натискаме бутончето и тук ни дава като възможност да въведем мнемоническата фраза. Десен бутон, може да се преведете на български език. Казал съм ви го няколко пъти. Сега, отивам, копирам си мнемоническата фраза, слагам я тук и натискам бутона по-нататък. За да няма злоупотреби, затова просто ще го скрия и вие няма да видите целият процес, но правя това. Копирам, поставям тук мнемоническата фраза и натискам бутона по-нататък. След като натиснах бутона по-нататък, ми изкарва съобщението какъв е адресът на кошелека, кой е човекът, с който трябва да го свържа и натискам потвърдете, тъй като всичко е окей. И ето тук ми излезе съобщение, вие успешно свързахте своя VIPcoin Gold аккаунт и ето тук точно под името вече е номера на кошелека. Така че това е, готови сме, трябва да направим вече следващата стъпка, как да се допълним root.